Готова ли си? Не се сбогувах, но... Да, не се сбогувахме. Много да имаш. Да, ми каза, че ни е направила застраховка, която малко ме притеснява, ама... Няма. Не спираш от главата, ти изобщо не мислиш. Мислиш за хубавото. Не се страхува, в принцип не се страхува. Как е чувството? О, супер беше. Даже съм съгласна и другия път на по-екстремни неща. Да. С бънджи нещо? Аз мисля, че той човек си ти, викам да е минал по-близо да направи някой кадър от този той ще и хвана, каквото трябва. Зумнах, ама не знам, друго е от нямата гледна точка. Аз не това не е. Ушите малко такива заглътна да се усещат. Да, нормално. Рязкото изкачване и сваляне на височина. Почти нищо не справих, само 2 снимки с фотоапарата. Беше много хубаво. Да, занимавам се с други неща. Точно така.